воин, стоимо състояние, което ни вече. Когато ние пишем списък на задача за работа с емоции, ние как отвизиваме този списък? Ние разглеждаме своя живот и гледаме за последния време там или последния години. Какви мое състояние ми пречи да постигам успех, да постигам своята цел? Може би аз по принцип не ги усещам, но в някакъв най-отговорен момент, най-важен момент, този състояние излиза и аз се направя крачка напред. Може би вие смела и решителна, но в най-решителен момент някъде тази решителна се губи. Значи тогава тренираме, ние се борим с тези решително състояние, а вървим от обратното. Тренираме решителност. Ако вие сте, кажем, такъв човек, който готов да събере на себе си всички мъки и тъги от света, всички най-тъжни събития веднага ви впечатлява, сякаш ви събирате себе си всичко това. И се преживаете заедно с всички. Един такъв, една такава голяма огромна кофа за световни тъги и мъки. Значи, тогава каквото състояние ще тренираме? Каква положителна емоция? Значи, може да тренираме жизнерадостен, да? Жизнерадостен човек, той тоже също способен към съпереживание. Обаче за какво всичко на себе се взима? Знаете, когато сега много такива ситуации произхождат. По-добре да реагираш, по-добре да помогнеш, да даш на някой да помогнеш, спамите, на други да помогнеш, запознанства там, своето използваш, да, тази сила, сила на запознанства, приятели. Да, но трети можеш да помогнеш с някакво действие. Ще дойдеш физически да помогнеш, да помогнеш да строи къща или нещо, да носи кухня или да донесеш колко свободата на някакво. Но за какво емоционално всичко да взимаш на себе си? Когато ти емоционално взял този товар, ти вече не способен да помагаш адекватно. Ти си същата като тази жертва на обстоятелство. Още една жертва появилася, още една, и още всички ще страдаме лишни.